Добро утро! Добро утро! Здравейте и за поредна година посрещаме доктор Масларска, завеждащ неонатология в Acıbadem City Clinic Умбалп, Токуда. Добре дошла, доктор Масларска. Да ви пожелаем все така успешни години и дейност и да ви се свързва името наистина с страхотната помощ, която давате за дечицата. Много ви благодаря. За нас е привилегия, чест и радост да работим заедно с вас в инициативите, които организирате и да се опитваме да помагаме да има повече българчета за България. Стават ли родителите в годините? Какво е вашето наблюдение по темата на кампанията ни тази година, която е Здрав дух, здраво тяло? Стават ли родителите много по-загрижени, по-детайлно загрижени, т.е. да проучат възможностите, или са на принципа имах здрава бременност, всичко е наред, няма нужда да се преглеждаме повече? Категорично в последните години родителите са много добре осведомени, информирани, имат възможности да събират много информация и нивото на тяхните компетенции е значително по-високо от предходните години. Те не само, че са информирани, но те са и по-изискващи за здравето към своите деца от всички, от лекарите, от сестри акушерки, които се грижат и разбира се и след това от продължителните грижи, които имат децата в периода на своето отглеждане. Така че нещата, които те искат е да имат едно здраво дете и да бъдат сигурни в това и наистина използвайки развитието на медицината, технологиите, възможностите, които болниците предлагат и компетенциите на лекарите и на екипите, които работят в университетските болници, има възможност децата да получат по-голям обем от профилактични изследвания, които създават сигурност в отглеждането на децата, една сигурност в тяхното развитие. И това, което забелязваме в последните години, е, че и семейните лекари имат определено отношение към профилактичната медицина, дори в кърмаческия период. Тоест, джипитата насочват все пак, така ли? Категорично последните години прави впечатление, че самите семейни лични лекари насочват своите пациенти още в първите месеци за профилактични ултразвукови изследвания на централна нервна система, на коремни органи, на ехокардиография, на сърцето. И по този начин те наистина отговарят на изискванията и нуждите, които има, изискванията на родителите и нуждите, които детето има, за да могат да са сигурни и да отглеждат едно здраво дете или пък да се предприемат действия за проследяване на някои от отклонения, които могат да бъдат установени. Виждаме тук, че се включвате в кампанията с скрининга за новородени дечица, който е подходящ за деца до 6-месечна възраст, ако са недоносени до 12 месеца, мисля. Също така има и курса за ранно психомоторно и двигателно развитие за бебета с кинезитерапевт. Да ни кажете повече за тях, за кои родители и деца са полезни и какво включват? Тези изследвания са подходящи за всички деца в кърмаческата възраст. Разбира се, задължителна нужда от тези изследвания имат децата, които са родени преждевременно, недоносените бебета или пък доносени деца, които са родени в някакъв риск, било то преживяли инфекция след раждането, преживяли някакво затруднение в адаптацията след раждането, но те са полезни за всички деца, тъй като дават възможност детайлно да се огледат коремните органи с всички особености и характеристики за този период. Дава възможност да се направи едно щателно изследване в този период, когато е отворена фонтанелата на централна нервна система. Разбира се, тук е много важно, че може да се включи кинезитерапевт и психолог, тъй като в този период много често има въпроси, има съмнения, неща, от които родителите имат нужда
да споделят, да се помогне, да се отговори. Така че всички тези неща, които дейности ние сме включили в рамките на кампанията, са изцяло в помощ на родителите в отглеждането на тяхните деца във всички аспекти и сфери, които касаят растежа и развитието на детето. Проверяваме дали детенцето е здравичко и съответно насочвате в зависимост от ситуацията и състоянието. Точно така. Тези деца, които имат нужда от допълнително проследяваме, даваме съвети как това може да се случи, какви възможности има тук. Записваме ги за контролни прегледи в рамките и на инициативата, която имаме към децата за безплатни ултразвукови изследвания, които правим всяка последна седмица, събота на месеца, която е насочена определено към деца, които имат проблем. Най-често това са недоносените бебета и разбира се и децата, които идват за профилактични изследвания, които имат нужда и трябва спешно да бъдат насочени. Благодарим ви, доктор Масларска. Всичко добро да ви пожелаем. Всичко добро. Довиждане, благодаря. Хубав ден, всичко добро и на вас. Ако искате да се запишете, ако очаквате детенце или пък току-що се е родило, влезте на сайта ни radiovaitosha.com.